Драги зрители на телевизия Алфа, преминаваме и към следваща тема. За днешното издание на Добро утро, българи, под предлог за борба с дезинформацията около сегашната пандемия, се предлага оспорван от гилдията и обществото орган, като СЕМ, да цензурира онлайн медии, което е в разрез с нашата конституция. Недопустимо е това да се прави по принцип, а особено пък в условия на извънредно положение и преди сериозно професионално обсъждане на преструктуриране на СЕМ, смята председателят на управителния съвет на Съюза на българските журналисти Снежана Тодорова. Защо Съюза на българските журналисти е против законопроекта, внесен от ВМРО, и какви точно функции цели той да даде на СЕМ, ще разбереме именно от госпожа Снежана Тодорова, председател на управителния съвет на СБЖ. Добро утро, госпожо Тодорова. Добро утро и хубав ден ви желая, въпреки тежката ситуация, в която се намира. Именно в такава тежка ситуация някой отново се опитва да променя начина, по който работят българските журналисти, начинът, по който работят родните медии. Какво наложи Съюза и конкретно вие да излезете с тази декларация? Благодаря ви за това, че поставяте този въпрос и обръщате внимание на нашата декларация. Съюзът на българските журналисти не приема този опит за промяна на закона за радиото и телевизията, проект за промяна, който беше внесен от депутати на 19 март в Народното събрание, в комисията. Ние смятаме, че това е опит в тази сложна ситуация, в която се намираме сега, във връзка с борбата с пандемията COVID-19, от предлог, че се води борба с дезинформацията, да се осъществи цензура на сайтове и онлайн медии, което е в грубо нарушение, което влиза в разрез с българската конституция. И именно във връзка с това Съюза на българските журналисти реагира и аз още веднага направих тази декларация, това изявление, защото смятаме, и вие всички знаете, че Съвета за електронни медии е един доста оспорван орган у нас. Доста критика има както от страна на професионалистите, от страна на журналистите, от страна на нашата гилдия, така и от страна на обществото. И неведнъж се поставя въпроса за преструктуриране на Съвета за електронни медии, за промяна, която би следвало да настъпи, така че той наистина да изпълни функциите си, за които все пак поне се декларира, че би следвало да работи и да регулира нашите електронни медии. Ние считаме и многократно сме поставили този въпрос в различни журналистически дискусии, че съветът би следвало да бъде преструктуриран. Многократно сме правили предложения, включително и това да се разшири гражданската квота, значително повече да присъстват хора от обществени структури в съвета. За съжаление, до сега това нямаме никаква реакция от страна на нашия законодателен орган по нашите предложения, а вие знаете, че Съюза на българските журналисти преди 3 години, дори малко повече вече от 3 години, е внесъл предложения за законодателни инициативи, които защитават правата на журналистите и свободата на медиите. В този ред на мисли, госпожо Тодорова, вносителите и тези хора, които са подготвили в крайна сметка това законодателство, по някакъв начин да са извършили консултации с вас, да са потърсили вашето мнение във връзка и в качеството ви на председател на Съюза на българските журналисти? Те не само, че не са извършили с мен консултации, аз нямам информация, че са се обърнали към някой друг наш представител, било то на управителния съвет, било то на колега-журналист, член на Съюза на българските журналисти, който отстоява наистина принципите на свободата на медиите и който защитава правата на журналистите, така както го разбира нашата
професия и нашата съвест. Често това нещо е съобщено и го има на, на сайта на Съюза на българските журналисти. Най-отгоре са сложени тези инициативи и би трябвало... Всъщност искам да ви кажа, че те са изпратени не само в Комисията по културата и медиите на Народното събрание. Аз лично съм ги предала два пъти на председателя на комисията, господин Вежди Рашидов. Но освен това са качени и всеки, който би могъл да и прояви интерес, би могъл да ги прочете, да се запознае с тях и да види кое вълнува нашата колегия най-вече и защо нашата организация, Съюза на българските журналисти, предлага да се направят, да се приемат, да се направят тези законодателни промени към съществуващи закони. Между другото, искам да ви кажа, че тази наша инициатива беше споделена още с предишния състав на комисията. Тогава мисля, че се наричаше Гражданска комисия с гражданско общество, култура и медии. Тогава председател беше господин Славчо Атанасов и лично той направи среща с комисията и с членове на комисията, с членове на управителния съвет на Съюза на българските журналисти. И лично той ни помоли да предадем юридически облик на нашите предложения. И както цитирам го, въпреки, че имаме доста юристи в парламента, аз ви моля, вие направете всичко възможно, за да е ясно вашето предложение, към кой закон, към коя разпоредба предлагате да има допълнение. Всичко това с помощта на компетентни юристи беше направено. И в този вариант, който съществува, всъщност на нашия сайт, вие може да видите най-различните предложения от самото им начало, от възникването, от мотивите, с които ние внасяме и съответно последно вече юридически издържаните предложения към съответен член, към съответна законодателна разпоредба. Наистина буди недоумение това игнориране на предложенията на най-голямата професионална организация на журналистите. За нас е обяснимо защо е така, но не е редно това да бъде. Да. Господин Тодорова, последен въпрос. Вчера се гласува ветото на президентът Румен Радев в Народното събрание. Неговото частично вето отново беше обвързано именно с свободата на словото. Бяха записани текстове в закона за извънредно положение, които отново удряха свободата на словото. Стигна се до консенсус. В зала тези текстове бяха отхвърлени. В този ред на мисли, това, което вие споменахте до сега, всъщност аз разбирам от вашите думи, че в Българското народно събрание, без значение коя политическа сила, вашите предложения, вашите законодателни инициативи не срещат подкрепа. Без значение дали, ако мога така да се израза, в мирно, спокойно време, без значение в извънредно положение. Искам да ви кажа, че ние сме се срещали с депутати и по-точно тези депутати, които са членове на Комисията по културата и медиите към Народното събрание. Мога да ви спомена и някои имена, които са проявявали така желание и интерес към предложенията и са обещавали да направят всичко възможно предложенията да стигнат. Първо да им бъде отделено внимание в самата Комисия по културата и медиите. За съжаление, към днешна дата, за съжаление, обаче наблюдаваме действия. Това не се случва, да, нито в парламента. За сега, за съжаление, остават само едни голи обещания на част от членовете на комисията, които, както казах, са, вероятно са се и запознали, но те не са внесени за обсъждане. Вие знаете, че един друг законопроект беше по бързата процедура обсъден, приет в пленарна зала, докато нашия 3 години отлежава. А аз мисля, че и съм убедена, че именно в нашите предложения има инициативи, които безспорно биха помогнали на журналистите, ако бъдат, разбира се, приети, и биха променили отношението към българската журналистика. Защото от
това как журналистите изпълняват своите професионални задължения в огромна степен зависи и отношението на обществото към колегията и към нашата професия. Разбирам. Вие знаете, че журналистите са призвани да работят в интерес на обществото. И нека нашия законодателен орган помогне на журналистите, а не слага пречки в колелата ни и не създава наистина трудни и невъзможни условия да се изпълнява професията така, както повелява нашия професионален дълг и нашата съвест. Много ви благодаря за коментара, който направихте в минутите на Добро утро, България.